Наказателно поле. Стреля Жилеми Петрис. Първа възможност за сините и спасяване. Елджи Мили стреля и той много близо до целта. Два отлични шанса в рамките на секунди за Левски, създадени първо от Жилеми Петрис. Така от тясно, сега чрез Воша, който е в наказателното поле. Стреля Воша топка в ръцете на Пламен Андреев. Без проблеми обаче тук в намесата на лъжливи действия от Митков, след което фалцово подаване. Роналдо успява да отиграе, пробвайки да свали към някои от своите съотборници. Цунами стреля с десния крак, опита му е блокиран. Още един изстрел към вратата на Артан Илязи. Този път изпълнението е точно. Келиан Ван дер Кап. Ние пък още веднъж виждаме един от, освен красивите и ефективни моменти в двобоя. Главният съдия явно има някакви проблеми. Лионел Чуди се насочи към тунела. Доста ключови намеси от страна на централния бранител Илиевски. Сега за сифа се подаването, реакция от Пламен Андреев. С включилия се Дуду Сампайо, няма как да сме сигурни. Ние пък още веднъж виждаме реакцията с тесния крак от страна на Пламен Андреев. Страхотни действия. Дуду Сампайо, Лалит Хамидиев. Дясно Сампайо предпочита комбинация с Сифас. Сифас с лъжливи движения в наказателното поле. Още едно спасяване на Пламен Андреев. Тук Реналдо Сифас успя да залъже двамата централни бранители на Левски, Келиан Ван дер Кап и Хосе Кордоба. Отказа се от късното изпълнение и комбинацията с Хамиди. Центриране на Сампайо. Напрежение създадено от Блертон Шеджи, в последствие завършващ изстрел. Трапановски изпълнява. Фалсово изпълнение от Трапановски, изстрел с глава неточно. Покрай вратата на Пламен Андреев, пък ще отстъпи позицията си на Ивелин Попов. Цунами. Петков. За сега действа индивидуално Марин Петков, след което стреля. Прекрасно изпълнение на Марин Петков. 1-0 за Левски. Общо в двата двобоя от 3-0. И още веднъж индивидуален проблясък от Марин Петков. Най-правилното се оказа решението да стреля от дистанция. Успя да си прибере топката между трима противникови футболисти.